Кажеше парламента по време на дебатите за вота на недоверие за сценариите от тук нататък и ролята на сценаристите. Коментар очаквам от бившия председател на ДАНС Цветлин Йовчев. Здравейте, господин Йовчев. Здравейте. Като видяхте тези заграждения, протестиращи от едната, от другата страна, навяват ли ви някакви спомени? Определено ми навяват спомени. Общо при нашето правителство ситуацията беше доста тежка от гледна точка на протестите и на начина, по който трябваше да управляваме тези процеси. Аз мисля, че успяхме да се справим добре, защото успяхме без насилие и без да провокираме... Абе, спомняме си, онази нощ на белия автобус, та беше доста сериозно насилието. Вижте, то насилието беше от гледна точка на... Този път не се стигна за щастие. На протестиращите към народните представители и към органите на реда. Но от страна на органите на реда нямаше проявено насилие. Колкото и да се опитваше това нещо да се внуши на хората. И ще ви кажа, че тогава доайен на дипломатическия корпус беше посланника на Дания, ако не се лъжа. Той пожела да се срещне преди да си тръгне, тъй като мандата му изтече. И ме поздрави специално за начина, по който сме управлявали протестите и сме успели без насилие по един демократичен европейски начин да се справим с това. Да не все връщаме наистина, защото имаше доста сблъсъци по улиците тогава. Имаше сблъсъци. Имаше и бити демонстранти, както и да е. Да не забравяме, имаше един полицай пък с една някаква бяла маска и така нататък, но хайде да не се връщаме. Кажете ми, как разчитате пък вие появата на Делян Пеевски на един от протестите? Интересно ми е и вашия поглед. Да ви кажа, не зная дали това беше целенасочено направено или просто той заедно с Мустафа Карадея преминаваше покрай тези хора. Определено това бяха привърженици на Движението за права и свободи. И по тая причина преминаха оттам и получиха подкрепата на тия хора, които бяха събрани там, като с цел да подкрепят пък вота на недоверие. Не мисля, че нещо специално трябва да търсим в символиката. Не виждате. Защото рядко Делян Пеевски се включва в заседанието на парламента. Особено при вот на недоверие. Там вече всеки народен представител беше важен. Предполагам, че и за него е било важно да се гласува вот на недоверие на правителството. И затова предполагам, че затова се появи. Озаглавих темата за сценариите на властта и сценаристите. Сега, репликите в сценария ли се объркаха да се случи това сваляне на кабинета на 6-я месец от идването му на власт? Колкото по-слаба е една демокрация, толкова повече има задколисни връзки и сценаристи, неявни сценаристи на процесите. Но да ви кажа, според мен аз не съм имал големи очаквания по отношение на продължителността на това правителство и може би с вас сме го споделили преди време. Първото, което е, имаме много четворна коалиция от съвсем така разнопосочни обекти. Абсолютно различни, споделящи различни виждания, различни политики, различни идеологии. Говори основно за Българската социалистическа партия и Демократична България. Но от друга гледна точка, другите два политически субекта бяха с неясна политическа идеология. Ако погледнете предизборното им споразумение, то е изпълнено с механичен сбор от програмите на отделните политически партии, без ясна визия за това дали могат едновременно да се реализират тези политики. От друга страна, ако някой си беше направил труда да види, щеше да види, че нямаше да стигне чисто парламентарното време да бъдат приети всички законопроекти, както и че не могат да бъдат намерени ресурси за да се реализират всички политики. Беше въпрос на време да се появи конфликт. И този конфликт не трябва да го търсиме в случая в някъде другаде, а именно в дефицита. А имаше ли изненада всъщност коя формация дръпна шалтера? Защото като че ли много от наблюдателите наистина смятаха, че има такъв народ, ще бъде първата партия, която ще хвърли кърпата или ще използва някакъв повод, за да излезе от тази коалиция. Но пък изненада ли беше това? Че точно в такъв момент се случи това? Според мен
Основната причина е в разпределението на ресурси, в неспособността да се задоволят политически амбиции. И съвпадна, фактически имаше и емоционален елемент. Защото от доста време тлеше конфликт между Продължаваме промяната и Има такъв народ. Именно тук искам да ви кажа, че до голяма степен допринесе инфантилното политическо поведение. На кого? И на двете политически партии. Неспособността да оцениш... На кои две политически? На Продължаваме промяната и на Има такъв народ? Да. Неспособността да оцениш какви ще бъдат последиците от собствените действия, политически действия най-вече, и оттам нататък да оцениш тези последици, кое има, кое е в твой интерес и кое не е, според мен също изигра роля. Не може. Ние все едно имахме деца, които играят в пясъчник и аз пък няма да играя. Е такива. В тази посока бяха горе-долу реакциите на всички. Дори когато се разпадна, излязоха извън властта, Има такъв народ, това грубо оплюване между политическите партии, трябва да ви кажа, също е липса на абсолютно всяка политическа култура. На момент се стигна до такива неща, които показват и липса на възпитание. Възможно ли е според вас да се състави сега правителство в настоящия състав на парламента? Изключително трудно е и би било безмислено упражнение, защото то ще изкара много малко, кратко време и вероятно ще понесе тежка отговорност. Но пък ще подсигури парламентарно приемане на законите необходими за, и за плана за възстановяване, и уръжените сделките за армията, превъоръжаването. Така е, но... Това не са ли цели, които биха обединили? Или желанието да се отида на бързи избори е по-голямо? Мисля, че в момента е изключително трудно. Изключително трудно въобще каквато и да е конфигурация да се създаде в парламента, особено след тези реакции, след излизането на Има такъв народ от властта, от коалицията. Към момента все повече врати се затварят. Политиката е изкуство на създаване на мостове, на отваряне на врати, на създаване на възможности, а тук гледаме точно обратното. Добре, в крайна краища аз не мога да ги разбера с кого смятат да управляват Продължаваме промяната. С ГЕРБ и ДПС по дефиниция не искат. С Има такъв народ в момента от думите им излиза, че това са най-голямата мафия. С Възраждане не могат да управляват. И то не останаха много варианти. Очевидно е, че тройна коалиция не може да се създаде в момента и да просъществува с Демократична България и БСП. Да не говорим, че това е също изключително устойчиво образование. Добре, сега пък за евентуално служебно правителство. Вие виждате ли и вие рискове, които Кирил Петков провидя в едно интервю, дадено пред Guardian, че има опасност България да смекчи при служебно правителство, да смекчи отношението си към Русия, да се върнат Газпром като доставчици на природен газ, да намалее износа към Полша? Вижте, изхождайки от позициите до момента на президента, е възможно да има смекчаване на такава позиция, тъй като той открито се противопостави на изнасянето, даването на военна помощ на Украина и мисля, че беше така доста по-скептичен и умерен по отношение на решаване на газовите въпроси. От тази гледна точка може би има някакво основание. Но вижте, тук засегнахте един много важен въпрос. Според мен, по-скоро рисковете за сигурността ще се появят в друг аспект. В момента никой не говори, но аз не чух ние да имаме дългосрочни договори за газ. Това, че е дошъл един танкер, ще дойде втори или трети танкер и така нататък, това не решава въпроса. Ние ще се сблъскаме с много тежък проблем в енергетиката и към момента аз не виждам да е работено в посока да се намери решение. И това е въпрос, дългосрочен договор с Съединените щати. Да, това е част от плановете. Дано да има такъв. Това би било много добре. Но аз към момента не знам да се работи. Поне не, обществото няма информация да се работи по такъв договор и да има напредък по сключването. Защото есента ще дойде много бързо. Също проблем от момента ние все още имаме изключително високи нива на инфлация. Ние влизаме в състояние на стагфлация. Имаме свиване на икономиката. Това нещо се отчита от статистиката. И същевременно висока инфлация. Няма мерки в тази област, разбирате. Ние се сблъскахме в последните месеци на управлението с ляв популизъм,
тежък ляв популизъм по отношение на социална и икономическа политика и десен популизъм по отношение, например, на отношението към Македония. Което странно, но успяхме да го постигнем с тази коалиция. Тък му казахте сега за Северна Македония. Защитени ли са изцяло българските национални интереси, според вас, господин Йовчев? И разбира се, този изтъркан въпрос, който съм ви го задал поне 6 пъти в това студио. Ако бяхте сега председател на ДАНС, какво бихте посъветвали премиера? Ами, ще ви помоля един по един да отговоря на въпросите. Ще ми е трудно иначе да съвместя двете теми. Но, вижте, първото, което ние имаме ли дефиниран национален интерес по отношение на Република Северна Македония? Да бъде в Европейския съюз, но при спазване на договора за добросъседство. Именно това нещо трябваше да се говори и да се обяснява, а това нещо като че ли отсъстваше в обществения диалог и обсъждания. Нашия интерес е Република Северна Македония да стане част от Европейския съюз. И това нещо трябваше да се говори, да се обяснява на хората и да им се обясни защо. Защо е важно? Защо всеки един от нас ще спечели, ако Република Северна Македония стане част от Европейския съюз? Вижте, много е тежка темата от гледна точка на това. Значи, тя е натварена с много емоции. Защото това са ни най-близките хора. От гледна точка на менталитет, от гледна точка на происход, от всяка една гледна точка. Именно за това емоцията е много силна. В българското общество има обида от отношението на македонците към България. От враждебното отношение, от това нещо, че изопачават историята и така нататък. Но когато се взимат такива решения, трябва да се опитаме да не влагаме емоция в решенията. И да отчитаме, че най-лесно на хората влиянието върху техните представи, оттам нататък върху техните решения и действия, става като се повлия на емоциите. Да отчетеме този фактор. Дали е защитаем българския интерес? Аз мисля, че френското предложение е добро. Да, то не може да обхване всички аспекти, то не може да бъде разписано подробно с всички детайли, които имат отношение към нашите позиции. Но аз мисля, че това е едно много добро решение, а най-доброто от това, което се случи в момента, е, че сега в момента натиска вече ще отиде върху Северна Македония. И те трябва да разберат, че те трябва да се променят в определена посока. Те трябва да променят определени неща, за да отговорят на европейските изисквания. Да, Емануел Макрон призна, че върху България е оказван групов натиск. Ще има ли натиски върху Северна Македония? И всъщност, зад тяхното нежелание, пък откривате ли друг натиск? От другаде? Първо, на изток и на север. Да, аз очаквам... Техен север и техен разбрах. Северо-исток. Мисля, че зрителите разбраха. Да. По отношение на натиска, да, трябва да има натиск. И то трябва да има натиск не да се съобразят с българската позиция, а натиск трябва да бъде те да извършат такива промени, че да отговорят на европейските изисквания. Защото основният проблем е, че в Република Северна Македония има насадено враждебно отношение към България и то е на основа на манипулиране и изопачаване на историческата истина. А това нещо е много опасно. И това нещо от тук нататък, това враждебно отношение, рефлектира и върху правата на българите там. Дали има натиск? То пряк натиск не, но вижте, съвсем съм убеден, че има съвсем сериозни целенасочени действия на специалните служби, руски основно, които работят и в Република Сърбия, и в Македония, в тая посока. Русия няма интерес от интеграцията на Западните Балкани към Европейския съюз. А Европейския съюз бърза, защото в момента, в който стартира този процес на присъединяване, ще се появят лостове в ръцете на европейските институции, в които те ще се умяват да влияят върху македонската позиция. И последен въпрос. Подобно влияние ли можем да разчетем зад твърде ескалиралните реплики от Димитър Ковачевски? Поведението му, той размахваше пръст в Брюксел на българския премиер. Еди Рама започна да хвърля разни уникални реплики към България. Какви сме били хаотични? Ако трябва да го оцениме, поведението на Еди Рама беше меко казвам неприемливо. Не може да има такъв език политически. Независимо какво, колко си ефектиран и какво чувстваш в момента и че това, че си фрустриран от гледна точка на това, че даден процес се е забавил.
От гледна точка на това, че в България като че ли нямаше най-доброто политическо поведение по отношение на присъединяването на Македония и Албания. И до известна степен можем да кажем, че и при нас има вина за това, че изваждахме в процеса нови искания, променяхме някои от нашите позиции. Това е факт. Но дали има натиск? Към момента по-скоро изнервеност от страна на Ковачевски, защото вече усети, че при това предложение тази игра, която до момента се играеше, да се обяснява колко са лоши българите и как трябва да се притисне България, за да стартира процеса, тя вече свърши. Да. Сега вече товара, отговорността отиде върху Северна Македония. Сега те са тези, които трябва да отговорят на тези изисквания. Добре, благодаря. Това беше бившият председател на ДАНС Цветлин Йовчев. Сега